Разговаряме с госпожа Таня Джурек. Това е едно планиновско момиче изцяло, което направи едно добро дело в родното село на майка си, баща си, пък защо не е и нейното. Казва се Таня Джурак. Защо Джурак? Джурак е молдовска фамилия, съпруга ми е от Молдова и всъщност носи неговата фамилия. Всъщност неговата фамилия, това малко необичайно звучи, но... Абсолютно. Да, съпруга, ето го и него. Така, ето и щерката. Как се казваш ти? Йоана. Йоана, добре. Таня, как започна всичко? Как ти е хрумна идеята? Как се стигна до организацията и как се стигна до резултата в край на краищата? Ами идеята всъщност тръгна от пътуванията, които имаме из страната и виждайки как по много малки села, дори махали, без значение всъщност религията на хората, всяка една общност гради и съхранява храмовете си. Може би това всъщност е повода, по който всички тези хора живеят на тези места в страната. И помисляйки си именно за това, решихме заедно с семейството ми, с наши приятели и близки да организираме дарителска кампания, за да може да съберем средства за възстановяване на църквата в село Планиново, тъй като храма беше в доста окаян вид, имаше нужда от възстановяване на покрива, вътре тавана и... Камбанарията също. Камбанарията, тя дори я нямаше. Да, една круша служеше за камбанария. Да, една круша служеше за камбанария. Имаше едни колове, някога дарени от планиновци. Успяхме да ги поставим, съответно да изградим и камбанария като структура. Миналата зима, всъщност, идеята така се прокрадна у всички нас и решихме тази дарителска кампания да я организираме в социалните мрежи за потомците на планиновци, на техни близки, хора, които имат нещо свързано с Планиново или понякога, или селото ги е докоснало по някакъв начин. Съответно, първите два месеца бяха сравнително тежки за дарителската кампания, тъй като самата организация беше по-сложна и реално малко средства се събраха. Но миналата година на 24 май на събора на селото имаше много присъстващи и за мен беше изключително емоционален момент, тъй като всеки един присъстващ дойде и дари пари за църквата. Имаше големи суми, по-малки суми, имаше хора, които бяха от други села и дариха средства. И всъщност в юни месец се реализира възстановяването на покрива. След това започнахме през есента да възстановяваме вътре тавана, който беше пропаднал доста, съответно вътре стените се измазаха, купиха се някои нови икони, ето тези трите, ако искате можете да ги покажете. Тази на Свети Иван Рилски чудотворец всъщност я окачихме горе на стената, тъй като беше някъде по земята оставена. Възстановихме я колкото можем. Храма не изглежда нещо уникално и впечатляващо спрямо от други български църкви, но въпреки това смятам, че успяхме да направим възможното така, че да се съхрани поне още 20 години. Съответно, камбанарията отвън с сега ще видим, не? Много усилия и техника, благодарение нали, на местни хора, които притежават такава, успяхме да вдигнем и колоните, и самата камбана, която тежи около 100 кг. Беше наистина много трудно поставянето на камбаната. Ето е камбанарията в завършен вид. Да, тук наистина никога не е имал камбанария в този си вид. Едно дърво, една круша служише за това да окача на камбаната. Не? Като всъщност тук цялото място, което виждате, беше обрасло, имаше много храсти, нахвърлени стари керамиди, камъни, какво ли не. Заравнихме го, направи се чисто нова ограда, която да е по целия двор на църквата.
Или към банерията, която виждате. Кои така най-активно подпомогнаха при възстановяването? За самата работа най-активни бяха, нали, моето семейство, родителите ми, семейство Пееви, семейство Стоянови от Свиленград, семейство Генчеви от Казанлък, наши приятели и близки. Те бяха всъщност основните хора, които... Като свършиха работа. Свършиха работа, да, и идваха постоянно. Сега на 24 май предстои, как да се каже, освещаване на църквата. Ами да, на 24 май говорихме с отеца на църквата и той ще извърши тържествен водосвет по повод, нали, реставрацията на храма. Ще бъде даден курбан за здраве. За здраве на всички присъстващи. И реално това ще е, нали, финала на възстановителната част по църквата. А имаш ли надежда, че това може да служи като някакво начало на изобщо възраждането на Планина? Много трудна работа според мен, но надеждата умира последна винаги. Така е, надеждата умира последна, като пламък за възраждане на Планиново смятам, че има. Спомням си преди време един приятел от Студена ми каза: Дървиш могила от 20 години, съседното село е пустееща и въпреки това за 20 години не е залечена. Планиново има 10 души, но въпреки това има нови хора, които са дошли, купили си къщи, за да ги използват като хижа, като вила за почивка. Съответно, смятам, че и други млади хора, пък и не само, биха дошли тук заради чистия въздух, заради хубавата природа. Съответно, смятам, че храма ще бъде част от това начало ново на Планиново.